А преди новините в 7 ще ви разкажем за първата българска история, която вече е в ръцете на учените. Откриха оригиналния ръкопис на първата българска история, писана от българин. До сега нейното съществуване е било само предположение. Историята предшества с повече от век история славяно-българска на Паиси Хилендарски. Откритието е на професор Лилия Илиева, а автор на историческия документ от 17 век е католическият архиепископ Петър Богдан. Сега екип от филолози и преводачи подготвят ръкописа за печат. За уникалното разкритие загадна вчера в студиото на предаването ни професор Божидар Димитров. А какво сподели той по темата още през 88 година? Вижте в следващия материал. Просто легенда. Така учените приемали идеята за съществуването на историята по стара свек от тази на Паиси. Първите съмнения, че истина, се появяват в края на 70-те. В архивите на Ватикана се открива препис на няколко страници. Мнозина са описвали българската история, всеки както е смятал за вярно или похвално. Поставих си за цел да не се разпростирам по-нашироко, отколкото е редно, нито любовта ми към родината да преувеличи нещо. Между ръкописите и документите на Ватиканската библиотека има много, които съдържат данни за историята на България. Проучва ги професор Божидар Димитров, тогава млад учен. Това е една силна, бихме казали от съвременна гледна точка, научна история на България, тъй като Петър Богдан е познавал доста добре историческите извори. Минават почти 40 години, в които ръкописът изглежда безвъзвратно изгубен. До момента, в който професор Лилия Илиева от Югозападния университет в Благоевград го открива в университетската библиотека на Модена, откупен наскоро от частна колекция. Това е страница от оригиналния ръкопис. Тя ще бъде отпечатана през януари в изданието «Балканистичен преглед». Мен ме роди българската земя, сега почти грохнала от старост, същата родина ме крепи като разпадащ се кораб след дълги и разнообразни пътешествия. За древността на бащината земя и на българските неща. От Петър Делдат Чепровски. 200 страници, 70 глави. Петър Богдан е имал съзнанието, че се обръща към българския народ. Изключително е значението на ръкописа за историята на Чипровец, Клисура, Копиловец и Железна и борбата им срещу поробителите. Самият Петър Богдан има активна роля в подготовката и избухването на Чипровското въстание. Той за пръв път представя и българския герб – лъв с императорска корона. Всеки като частица от света да съдейства за общото благо, да се стреми да принесе някаква полза и особено да се старае да бъде уважаван от съгражданите си. Петър Богдан от Чипровци. Революционер, книжовник, духовник и автор на първата българска история, написана от българин.